Да, Че, спечелиш. това е най-прецаканото нещо. Просто, не знам просто. Да сложа такива айтеми и то няма да ги спечела, да ще ги загуба както винаги. Това е най-прецаканото нещо, Да. което някога съм виждал. И така, и 500 евро! това ми е загуба цяла. Влюбил. 600 евро заложиха. Губа като цигани. Ай на Ами, бас, можеш. не мога, нищо не мога, това е прецакано, нищо няма спечела, аз съм цигани, нищо не мога. Абсолютно нищо, каракар съм. Хибан карък. Ти! И съм аз. Аре, Фики! За малко. Нямаше никакъв смисъл да ги слагам. Никакъв! Ма ти не си виновен, ти искаш на предишния матч.